Питбул е нахапал 4-годишно дете, което е било с баба си на гости на съседка в квартал Надежда, София, съобщи Нова телевизия. Момичето е получили сериозни наранявания, наложили извършването на няколко операции. Той е с разкъсан мускул на сантиметър от артерия. Имало е опасност да бъде засегнат и черния му дроб. Едната му ръка също е пострадала. Според лекарите, оперирали 4-годишната Мирослава, питбулът е искал да убие детето. Майката на момиченцето разказва, че съседката винаги канела детето на гости и всъщност Мирослава и баба и кратко решили да отидат при нея. Жената помолила да изчакат, за да прибере кучето, като пуснала само Мирослава в коридора и затворила вратата, а бабата останала отвън. Тогава обаче съседката пуснала кучето, което нападнало детето. Легнала върху питбула, за да предпази момиченцето и то успяло да излезе. Жената се извинила за случилото се. Според Миглена, майка на Мирослава, навън кучето не изглеждало агресивно, но явно не обича деца. Тя е подала жалба за случая в полицията.